Нека позная. Казаха ви, че и този път ще се отървете от космите си завинаги. Но това не се случи. За съжаление, днес има жени и мъже, които имат неуспешен опит с лазерната епилация. И веднъж взели пакет за лазерна епилация, след който са нямали резултат, сметнаха тази процедура за безполезна и загуба на пари. Това може да се случи от некачествено устаряло устройство без сертификати. Качеството на лазера е ключово. Липса на редовна техническа поддръжка. Всяко устройство, дори най-доброто, изисква редовна и правилна поддръжка. Неправилно избрани параметри по време на работа. Лазерната епилация изисква индивидуален подход. Ако параметрите за мощност и енергия не са избрани правилно, процедурата може да е неефективна. Неправилни интервали между процедурите. За пълно обезкосмяване е необходимо курс от няколко сесии, обикновено между 6 и 10, на интервали в зависимост от фазата на растежа на космите. Ако курсът не е завършен, част от космите може да останат в спящо състояние и да не реагират на лазерната епилация. От вашите индивидуални характеристики, хормонални нива, дебелина на структурата на косъма, генетична предразположеност, всичко това влияе върху активността на процедурите. Неспазване на интервалите от ваша страна. Ние стриктно се придържаме към всяка точка, защото репутацията на нашия център и резултатите на нашите клиенти са важни за нас. Каним ви на безплатна консултация преди първата ви процедура.